Това са малка част от чапаретата, които съм ги вързал за една-две седмици. Мога да се похваля с качеството на месената, с ламето, с точния набор нишки, които трябва да се слагат на куката, с дължината на бидема и с много други фактори. Така че чапаретата ще станат, т.е. бидемите ще станат на чапарета и ще радват хората, които ходят и хващат и да не хващат. Рано или късно ще хващат, когато има риба под водата с тези чапарета. Така че аз се гордея с разцветките, с вързването и с всичко, което е сътворено от моята ръка и от мисловна дейност. Как да ги вържа, колко ламе да сложа, какви съставки да сложа и всичко, което е необходимо. Лака, дебелината, очичките и всичко, което е важно за самата рибка, която ще играе под водата и ще избира много добри екземпляри, които ще се хващат. Четвърти номер кука, т.е. четвърти, да. Ашипка. Куката е с номер, т.е. 2 нули. Но не е голяма. Не се мислите, че е калканска. Нормална кука, хубава, която е точно за големи хубави чернокопи. Така. Това беше. Скоро ще има и други клипове. Надявам се, че ви е харесал клипа. Довиждане. Добър ден, драги зрители! Този малък клип ще покаже моите бидеми, които съм ги вързал предварително за 2 седмици. С които ще зарадват много рибари, чапарджи на чернокоп тази година. 2 нули кука. Специален лак от дебелен. С който придава на куката обемност. Самата главичка е удебелена. Нарисувана е 2-3 пъти, за да може да се придаде така по-голям контраст и дебелина на главичката, и очичките след това са много важни. Друго, което мога да ви кажа, 2 нули, месена 0,34 и едно флуорокарбон 100%. Много добра, като струна е. Страхотна е месената. Така, само риба да има.
че парето, което най-бере на Иван Бадаламенти. Ето ги, драги зрители. Ламе нито много, нито малко. Пирошина от черен штъркел. Бяло плюс черно. Ламе не много претруфено. И всичко, което е нужно за един добър риболов. 2-3 медузи, които първата, която е медуза Бероелвата, забелязана за първи път през 1998 година край едно шабла. Дошла от Южния Атлантик. Тук намира благоприятна среда заради свръхпопулацията от друга инвазивна медуза Мнемиопсис лейди и Бероелвата медуза се храни с тази Мнемиопсис лейди. Между другото, проявата на Мнемиопсис лейди също е докладвана за първи път от големия водолаз и изследовател Любомир Клисуров, но 10 години по-рано той е докладвал. Първо е дошла Бероелвата, след това Мнемиопсис лейди. Заселването на Бероелвата медуза всъщност е много позитивно явление, което води до възстановяване на рибните популации в Черно море. По тази причина Мнемиопсис лейди, т.е. заради Мнемиопсис лейди цацата в Созопол беше китайска, така да се каже. Изчезването на дребната риба беше най-големият екологичен проблем пред нашето море. Мнемиопсисът изяжда се зоопланктона, който е храна за хамсията, малките сафърчета и друга дребна риба. Като няма дребна риба, няма и едра. И изобщо няма никаква. А може би щеше да доведе до спирането на и възпроизвеждането на невероятно черноморски пясък. Знаете, той се образува от черупките на миниатюрния зоопланктон, още така наречените черупчести амеби. Не от камъните, както повечето мислят. От търкането на камъните се образува пясък. Не. Това си е жив зоопланктон. Много хора не го знаят. Така че пясък е зоопланктон. Кавички черупчести амеби. Като изчезне зоопланктонът, изчезва и източника на пясък. А след няколко столетия няма да има пясък по нашето Черноморие. Ако продължава изяждането на зоопланктона от Мнемиопсис лейди, преселника от океана, което е докарано от баластите на корабите. Проблемът с Мнемиопсиса може би е, че той няма естествен враг, т.е. нямаше досега по нашето море. Докладвани са 400 индивида от тази медуза Мнемиопсис лейди
1 кубически метър вода. Представете си, колко много. 400 екземпляра в 1 кубически метър вода. Но добре е да се каже, че врагът на Немнопсис лейди, бероеловата, се храни точно с тази медуза. И в момента рибните запаси полека се възстановяват, а като няма дребна риба, знаете, няма и едра. И така нашето море ще се обезриби. Това е като един вид вирус. Незабележим, защото Немнопсис лейди не се вижда така лесно с просто око. Бероеловата се вижда. Тя представлява като така, вие сте виждали, който е ходил често на плаж, като част от като тапа на шампанско, само че свечета, като малко чорапче. Свечето. И тази медуза е приселник от Атлантическия океан. Тоест от Южния Атлантик. Така че няма ли дребна риба, няма ли зоопланктон, няма и едра риба, която ние чакаме, рибарите. Това беше от мен за днеска. Хубав ден на всички.